Айде, айде свети сега. Айде, казвай. Аз като стана чак, ти какъв се бъдеш, чиче на маймуна. Не бе, по-хубаво. Аз като стана за ти какъв ще бъдеш, чичо на папуна. А как беше? Айде, кажи. Аз като стана чак, ти какъв ти бъдеш, чиче на къв маймуна. Айде, Дени, ти го кажи сега, кажи го, Дени. Чиче на маймуна, крайна точка. Кажи, де. Чиче на маймуна. Дени, кажи, де. Чиче на маймуна. Казай вече. Дени, кажи. Чиче на маймуна. Чакай, айде, смъташ много. А? Геги. Чакай. Ай сега да видим. Какво сме снимали.